Здравейте. Коста хора, тук с мен си Суди от отбора. Да. Върчиш ми... Видявам си Хилвайн. Окей. Днешния клип ще го снимаме. Това е първи епизод на Minecraft Survival. Това ще Да. е нещо като доколкото има Minecraft, тъй като просто това ще почне да FIFA. Да, и скоро да не знам какво на FIFA. Да. Виждам дърво. Ти не Аз виждаш съм да да- ти видиш повечето едно. Колко фъпа съм? Едно фъпа съм. Това е просто. Защото неговия коп е доста слаб и се. Взимам дървото. ОМГ почва да ми лагва страшно. 30. ОМГ почва да лагва ужасно страшно. Тай че трябва... Малко по-добре върви. Малко ще си балко да се взема това. Айде бе. Така, може да се будите за сори, че не съм качвал. Това е клип за двамата. Може скоро и Тони да пусне. Нали, Да. Дизар Гейминг бъга, нали, на който му обещах да му дам профила и му дадох наистина. Що? Не знам, човек, дадох му все пак да си има канал човека в YouTube. Нали? Да бе. Аз имам дърво. Още едно. Ти къде си, бе? Аз събирам дърва. Но по-далеч ли си от... Охо, ти си бил тук ли? Ти имаш Да, красни тейло, защото аз направих един. Ами не имам. Добре. Аз ще направя брадви. Добре. И хората поредица може би горе-долу ще бъде добра, защото... Всъщност мисля, че ще бъде може би редовна, тъй като доста хора все пак обичат Minecraft. Аз лично много я обичам. Ето ти брадвата. Благодаря. Опа, защо се чупих снега? Да. И тук има бамбук. Тук има бамбук. Страхотно. Той и от него може да се прави захар, ама какво се прави захарта? Често, не знам, ще го взема. Скоро ще учи какво съм правил това нещо. Може да дават идеи какво да правим. Да, давайте. Доста ми лаги. Охо, да, човек ми говори близо 20 FPS, не знам защо каква е причината. Може би от фрапса, На мен е 2 ФПС. 2 FPS. Все пак горе-долу добре ти върви. Още дърва. 44 дърво. Аз имам Ботено. 42, обаче да. И аз ще взема малко храна. Сега се бавя. Тъба си и без това се генерира и World-а. Долу по World-а. И ще се бере малко храна. Ще си направим легла и скоро най-време може би ще сме добре развити. Епизодите са сигурно по 20-15 минути. Тук има малки кончета. Прави си меч. Брат, аз направо горях. Аз не. Леле, брат, всичката храна искам и толкова ли бях гладен, бе. Много бързо се отгладява, това е проблема, че тук поне има доста все. Ще ми бия, значи... брадвата с 2 удара вече ги убиваш. Това за първи път го виждам. Очевидно за първи път убивам брадва. Дървена брадва. Аз ще си направя кирка. Брат, че тук намерих една мина, която мога да използваме. Аз ще я копая. После, като си я направя кирка. Ти дали си? Сисо, ето. Да. Ела ти даме така. Ела ти дам малко паржоли. Ела си ги вземи.
А, не, чакай, човек, аз ще си взема малко. Ето ти, брат. За тебе 3, за мен 3. Една вече изядам. Ти крафтинг тейбъл ли си направил? Да, бе. Аз имах крафтинг тейбъл. Да. Ама човек, аз имах крафтинг тейбъл. Да. Да. Ела, аз намерих една мина. Ти да намери направи ли кирка или? О, после ще да направя. Не, аз си направя. Ела, аз намерих тук една мина, човек мога да изкопая. Бе, тук има лава. И сега, брат, ако намерим, това ще е хубаво нещо. Да. Защото ако намерим дивата, можем да изкопаем и тук донесем вода. А това просто ще намеря. Всъщност не мога да живеем някъде тук. Ела, аре, идвай тук в милата. Ти къде си? Идвам. Ето ме. Чуй този звук. Не. Що да бъде, ще само да го чух. Това е просто гати сраното, човек. Не, брадва! Аз ще да направя брадва, човек. Не и бутика! Ето. Къде ще спиме? Где ли го е дърбана? Да. Ще направя 2 легла. Как ще спиме? Не слизай, аз имам тук легла. Добре. О боже, ко ми спише, бе? Бях как ще дойдат някакви чудовища. Сигурно. Омага, вече не помня как се прави от легло. Дай на мене, дай. Колко ти трябва? 6 ли? Да, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ли са, Влада? 5. Колко ти трябва? Значи 6 ли ти трябва дърво? Шало! Да. Колко дърво ти трябва? 6 ли? Аз имам дърво. О, 33. Кой ме убива? Никой бе, аз съм базикал тук. Давай, да прави. Направих. Как го направи? Къде си? Как го направи? Трябва с 3 вълни. Отдолу или отгоре? Дървото отгоре, долу, не. Добре, дай и сложи ни леглата. Ето тук, брат. Едното тук, едното тук. Тук ли? Няма да че сложи и тук некъдето. Някъде както. Айде, слагай. Дай и леглата. Ето тук е. Само едно ли? Не, имам и друго. Дай го. Пази се. Сега. Дай другото. Или го слагай. При тебе. Май. Лягай. Ягаме. Айде бе, ягай бе. Как? Айде бе, Лехна ли? Добре, дай да покупаем малко. Малко. Кабел, добре. Малко да се О, живее. тук има айрон, обаче трябва да се каме на кирка да го изкопаем. Да, наистина. По-бързо. Ще направи един чест. Чакай, брат. Ти, ако имаш камена кирка, мога да изкопаеш айрон, но ти нямаш. Да. Малика, какво паднах ни? Не. Тя ми точ. Я? Вече имам такова. Кабел. Стоун. Аз имам 3 семена.
Да. Това е малко... Това не е първи път развитие. О, в кой ми спомни, бе? В скайпа ли? Да. Кой ма си спомнето? Аз. Аз. Пишете басейн, ако пишете басейн и мразите спаването, все пак скоро може да напишете, значи, ако е само басейн, значи обичате басейн и мразите спаването. Обаче ако пишете басейн само за едното, пишете скобите и цялата е само едно. Гети към години. Аз... Какво е това, Гети? Това Камената кир. Добре, защо да мене не ми излезе? е пада. Трябва да правим мотика. Аз отсаям. Време. Гледа! Това е баба Март. Тя седи горе и аз я кивам. Гледай бе! Не! Стой мирно! Стой мирно! Ай, гади, много скачаш! И... Не, скача. Къде бе храната? Колко въпъса съм? Три въпъса. И пак ли ти върви добре? Горе-долу. Леле, паднах. О, не. Там ни точ. Леле. Идия, дай добрите с скапането филми. О, почете напусна тази тъпата дискусия. Ти екскурзия ли ще ходиш? Не. Оп, си са. Някаква тика. Ти. За вакацията ще имаш екскурзия ли? Не. Някои ми пишат. За екскурзия? Не. Дискусия. Аз чух екскурзия. Сисо, пази се, Halo Life! Можеш. Беге. Няма такива ме. Аз имам дървен меч. Погрешам горе. Нямаме храна. Аз съм Нямаме храна, затова ще убия. Не, ме. Вместо ти да ме обачиш, човек, аз се обачиш. Аз не обладих с меча един. Да си пич. Какво правиш, бе? Ти. Насилие върху живота. Затова викнете господарите на ефира да ви да правят ваше за полиция. Аз сте по коньяк. Няш, бе. Коняк трепел. Що може ли да трепеш кот? Аз ще ям гнила плът. Но запомни, това е последния ми ден. Това се нарича да ядеш и да ти стане лошо. Где си Спартак? Ти ми ще ме убиеш, бе. Какво правиш, бе? Чупи ми се брадвата. Каза ти, ети. И свада. Кой са две красни? Не. Мога да ям. Няма гнила плът. Да. Защо баба ми пече? Славиш ли корейски паржоли?
Još konjak. Još konjak. Još konjak. Омага, коти са, бъга, Ево тука, бе. Стига, бе, зол полиция, дявол тука, бе. Ко ми пищиш? Това е истината в действителност. Когато не ядеш конски лайна. Опа. Ще станеш слаб. О май гад. О майко. Чакай, бувая. Още не е нощ. Знам. Юлия ще направи рекорд в света. Скачане и няма умиране. Умирай трудно. Само в кината по 3D. Айде, Макс. И 2D. Същия звер. Чакай, брат, не ми ги взимай. Омага. Чакай, човек, не ми ги взимай, моля. Стани. Добре. Аз паднах. Е, ти ли? Да, бе. Къде паднах аз? What the fuck? Къде паднах? Не знам. Ето. Малко XP имаш. Ти ме гледаш ли? Не. Качвам се, не! Абе, тук има стълба, бе, Сисо. Аз си направих. Ай! Две кръв съм. Направо скачи, брат, скочи отгоре, си вземи после нещата, тъмън няма да сме две кръв. После... Де се Спарта? Не. Сисо. Бягай. О, намерих кол. Бабунки! Видях бабунки, това е храна. Това е месо. Това е пилешко. Това е лайно. Не, защо? Защо си изчезна XP-то? Защо баба ти пече морежоли? Защо баба ти те обича? Защо баба? Защо просто? Къде ми изчезна овцата? Ето. Хора, забавете, просто са играем и се забавляваме и ни играем много често Майнкрафт ние двамата. Да. И може за това малко да... Коняк! Сега стая коняк, бе. Ти пиеш коняк? О, бе, защо слагам вода навсякъде? Дай коняк, дай ми го нещо да ям. Всъщност хора, ние играем, аз не играя много Майнкрафт, така че може да не виждате много клипове на тази поредица. Всъщност да, верно, защото аз ако не ми си играя Майнкрафт, няма да се я толкова. Тук просто защото хем със Исо искам да играя Майнкрафт, хем, че трябва да снимаме и направо реших да направя една поредица и колкото се може повече ще я развиваме. Така, значи гадно, че 2 часа работи сервър и човек сега не знам колко време остава. Не знам колко време снимам. Защото пия коняк всеки ден само за 2 лева от ресторант Kung Fu Panda. Лошо лава. Ти чак сега ли видя лавата? Не. Ето тогава. Що не го каза по-рано? Опа. Затапих ли те? Ко? Едно сърце съм. А? Едно сърце. О май гад. Няма ли две? Бях. Няма ли Господ Божи да ти даде още едно сърце? Че то 2 стомаха ти остават, бе. Опа, идва нощ. Оф, аз поисках, че това е Ендърман. После по зомби и след това Херобрайн. И от тук верно се видя. Херобрайн човек от нея как си се видя. И на мене тебе. Дали бомбони ще се видят на баба ти гъза? Пето ти ще се опаря в лава, но няма друг избор. Yes. Леле, Господ
Господи Боже! Къде е някакъв Исусе Христе, какво става тук, бе? Моля те, Господи, не ми лагай, защо ми вървиш на 2 FPS? Не! Бегай във водата, на морето да плаваш с китара. Просто бягам. О! Леле, човек, само 2 айтема са ми останали. Леле! Аз се оцелях. Леле! Аз съм под земята. Тъпа хода. Под земята? Да. Да, баба ти дупето. Защо? Тъпата Майнкрафт. Нощ е! Нощ е! Тъпата лава. Аз оцелях! Но ето. Аз поне оцелявам. Аз под земя. Седи тъпата в земя. О, малко ми лаги. О, кабел. Някой си изпуснал кабел. Това съм аз, човек. Ти къде си? Аз съм долу. Къде? Долу. Къде долу? На спирката? Кажи, бе, къде си? Чакай да нещо такова. Ето де. А как, бабо? Как, момче? Това спирля! Тига, бе! Лаги, човек! Ти бравна имаш ли? Да! О, бо... Как искаш, чак? Тъпа... Това силен! О май гад! Скелет! Иди си, Спарта! Каза ти, ей ти! Ела тук ми ти умре, бе! Помаш! Абе, ей! Абе ти ще ми написате, лади, бе! Ей! Учи си, де! Как искаш, тях? Ама това не умира ли? Тига... Брат, останахме! Това е вестницата Баба Яга! Баба и куче! Моето... Баба Яга! Баба... Що напусна? I want to stop some essay with Rainbow Custom Coded Craft Crockett Play Online. I like you, baby. I love you. I love you. Hello, baby. Вижте, гайза ми своя. Бе, какво? Безплатна баничка. Добре, за 2 лева безплатна чушка ще ми дадете ли? Не. What? А фък!